Здрасти, приятели! Аз съм Еспектро. Това е кандидатурата ми за Лейкрафт. Да, и построих един ресторант. Дано ви хареса. Да, ресторант Еспектро. Така, VIP сепарето. Ето, VIP сепаре. Така. Тук VIP сепарето. Така, тук туалетните ВЦ. Влизаш, пикаеш и изчезваш. Тук масички. Опа, сори за лага. Да, и тук масички столчета. Глупости. Тук за диджея. Ау, за какво ми лага? Какво ще го правя? Барът. Да, тук сядаш. Пиеш. Така, ето. Това е барът. Сега ще покажа къде си държа специалните ми неща за специални гости. Ето, това е хероина. Да, ето. И който иска купува си и шмърка. Това беше колкото за базикни. Отваря. Така. Сега ще покажа горе. Да, това е втория етаж. И това е лавеното ми фонтанче, да измисля го в точно в края, преди да почна да снимам. Да, и тук пак има масички столчета. Така. Тук по тези стъпички се качваш и има страхотен изглед, но чунковете не са ми заредили. Сега. Да, и дано ви е харесало. Дано ви е харесал. И така, добре, чао.